Какво учиш? Аз уча журналистика и мас медии, четвърта година. Право. Икономика и организация на труда. Икономика на търговията. Туризъм. Журналистика. До вечера свободна ли си? Моля. До вечера свободна ли си? Не, до вечера съм ангажирана. До вечера колко часа значи? Ами някъде около 22:30. Да, тогава да. Тогава си свободна? Ми, зависи. Защото аз имам един проблем, имаме нов офис и няма как провеждаме курс по грамотяване на журналиста да ми предадеш няколко урока. Моля. Довиждане, лек ден ви желая. Свободна ли си до вечера? Ами не. А кога си свободна? През останалите дни. Значи ако може тогава утре да отидем до новия ни офис, защото трябва да се програмират едни неща, дали ще е удобно? Ами не мога сега да ви отговоря. В смисъл да чуваме по телефона? Еми, може, да. Само, че трябва да сме облечени малко така по-свободно. По-свободно? С какъв смисъл по-свободно? И по-небрежно. И само двамата. Така ли? Добре, ще по телефона и се разбереме. Добре, няма проблем. До вечера свободна ли си? Не, имам оговорка. А кога е свободна? Ами, не знам, към края на седмицата, може би. Уикенда. Да. Значи въпрос е, че ние правим нова фирма, нов офис изнасяме и ще трябва някой да ми помогне точно с икономическите неща около сайта. Аз не мога да ви помогна определено с компютъри и така нататък. Съм много зле, така че. А с какво можеш? Не знам. И спорта ми въобще не е добре, така че не мога да ви помогна. Добре, има ли проблем ние да отидем до там да видим какво може да направим, пак ако се получат нещата? Не. Мисля, че няма да имам време просто. Туризъм, до вечера свободна ли сте? Да. Смисъл към 10 поне, дали ще може да се видим в новия ни офис, защото ние правим нов сайт за туризъм. Ами не. Свободна ли сте до вечера? До вечера не, заета съм. Защо, а кога сте свободна? Няма такъв ден. Ходи дали... на работа и на лекции. Дали би могло да отделите 2 часа някоя вечер, да... защото ние имаме нов офис, да ни предадете няколко уроци по журналистика? Няма проблем. Значи, свободна ли си до вечера? Не. А кога си свободна? Защото искам да те поканя в новия ни офис, то ще занимаваме с търговия и да ни отвориш ли там за 2-3 неща. Какво да ви отворя за 2-3 неща? Еми, трябва да отидем двамата сами и да ти обясня на место за как стоят нещата. Трябва да си запишете, че аз много съм ангажирана. Кога горе-долу може да стане това? Ми, трябва да погледна. Като дата до края на октомври? Ами, възможно. Добре, ще чуме по телефона и се разбереме. Добре.